Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Перфектна райска дреха без шевове". Една вечер един учен се любувал на луната в двора си. Изведнъж една небесна фея бавно се спуснала от небето и се приземила пред него. Красивата фея донесла аромат, който изпълнил целия двор. Тя била облечена в светло-зелена копринена дреха и носела бледо-бял вуал. Странното било, че под дрехата е нямало нито един шеф. Ученият попитал как е възможно това. Феята отговорила: небесните дрехи не се шият с игла и конец, затова нямат следи от бодове. След като поговорили известно време, феята отлетяла. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинини на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.